следващите минути пък ще ви върнем назад във времето при слугинчетата на София. Момичетата, които напускат своите семейства за по-добър живот. Къде е бил пазарът за слугини? Какво е било да си част от тях? Станчо Станчев ни среща с една бивша прислужничка в рубриката "Задочна България". Сега. Когато София се е превръщала в столица, когато по пазарите е можело буквално да намериш всичко, селските хора са се разделяли с най-голямото си състояние, децата им се превръщат в слугинчетата на София. Когато отивате в София, на колко години сте били? Бех на 12 години. И какво си спомняте? Какви са вашите първи спомени от София? Така работех на чорбаджиите. Перех, чистех, бришех, ме пазарувах. Лиляна Йовчева е родена през 1929 година. От висотата на своята 95 годишна възраст си спомня с усмивка за годините си като слугинче. Бехме съвсем по-други хора, се знаеш. А преди си всичко събирахме, па се ладихме на жътва, па се пеехме, па какво ли не всичко, каквото си го ние харесвахме и такова. Стотици са момичетата като Лиляна, които напускат родните си домове, за да обслужват градските фамилии до средата на 20 век. Най-известният пазар за слугини е бил в центъра на София, в тогавашната Сунгулар махала. В парка зад мен, където днес се издига статуята на Света София, се е намирал площад Трапезица, мястото, на което са се цанили софийските слугинчета. Оказва се, че цаненето или пазаренето на домашни прислужнички у нас има дълга история. Преди освобождението са се срещали най-различни случаи, от деца 7, 8, 9 годишни до момичета в възраст за женене. За някои селени тук по-малоимотни, които са били с големи семейства, това е било и начин да си подпомогнат отглеждането на многобройната челяд. Но селените главяха момиченцата си и за да се научат на домакинска работа и да получат по-добро образование. По-големите моми идваха на слугинския пазар сами. Сами се пазаряха и постъпваха на работа. В спомените си писателката Райна Костенцева разказва и за семействата, които наемат слугинчетата. Много често това са офицерски семейства на български офицери. Смятало се едва ли не за задължително, ако офицера има богата съпруга тук или от такова семейство с произход, от сой, както се казва, този човек да наеме поне една домашна прислужница. При невъзрастни хора седех. Това чорбаджийката, къде ми беше, тя ме гледаше като нейно дете. Къщите направи хубави, това бе къщите като колиби. Стари къщи, такова. Почнахме да се събираме момичетата, да пеехме, на лазарица ходехме, не знам къде, и се пееме свикнали и не беше трудните. Може ли да се каже всъщност колко са били софийските слугинчета? Стотици са били, може би дори хиляди, от порядъка на няколко хиляди. Надницата много е варирала, нямало е определени правила. При по-малките деца, особено преди освобождението, дори не е имало и надница. Те са изхранвани от семейството на работодателя, обучавани. Любопитен факт е, че заможните семейства са подбирали слугинчета не само за работна ръка. Сега, разбира се, има и по-пикантни сюжети. Например, богати дами от видни софийски семейства са наемали красиви момичета за прислуга, за да се предотврати риска младия наследник на фамилията да тръгне по публичните домове, наречени шантани в онази епоха, да прихване някоя венерическа болест, да се опозори. Затова съвсем целенасочено проверено момиче. Са не само проверено, и под контрол, защото в крайна сметка, когато момичето е вкъщи, ти знаеш това момиче с какво се занимава, какво е. За разлика от прислужничките, които се издигат в обществото, Лиляна, слугинчето от село Железница, има по-различна съдба. Едно известно време седех и викам към татко, аз вече не искам да седим. Добре, като не искаш, ще се приберем. Се прибрах. И аз ще викам на децата, вие не сте расли, какво сме ние расли. Трудно е да си представим времена, в които изпращаш детето си в чуждо семейство за негово добро. Момичетата като Лиляна пазят в бръчките си белезите на историята, изковали съвременна България. Поколения, без които настоящето ни нямаше да бъде същото.